Господин кмете, господин председател, колеги, гости, ще ви запозная със становището на групата на общинските съветници от БСП по предложения проект за бюджет на община Враца за 2015 година. Основни характеристики на проекта за бюджет са запазване на ставките на местните данъци, наличие на преходен остатък от 2014 година в размер на 3 620 160 лева, като общо приходите за 2015 година се предвиждат да са в размер на 44 810 291 лева. От тях за делегирани от държавата дейности 27 137 669 лева, за местни данъци дофинансирани от държавата дейности 17 492 622 лева. Гарантирането на приходите от местни дейности изисква много по-голяма натовареност на звената от администрацията и полагане на реални усилия за събиране на несъбраните приходи от минали години. По разходните част, разходите за 2015 година са предвидени в размер на 44 810 291 лева, като голяма част от разходите са насочени към подобряване на инфраструктурата на общината. Напрегнатата капиталова програма на община Враца за 2015 година е на обща стойност 84 473 307 лева, от които 822 100 лева са целеви средства от държавния бюджет, 2 215 658 лева собствени средства и 80 604 871 лева финансиране по европейски и други проекти и съфинансиране със средства от дългосрочни и краткосрочни заеми. Голям е дълът и на социалните разходи проекта за бюджет, като социалните помощи отпускани съгласно приетите от Общинския съвет правила са на стойност 40 000 лева, помощите за новородени деца са 60 000 лева, помощите за безплатни и по намалени цени пътувания са 110 000 лева, за насърчаване на творческите заложби на деца с изявени дарби са предвидени 20 000 лева, за домашен социален патронаж 137 000 лева, за клубовете на пенсионера и инвалида 143 000 лева, за програми за временна заетост 308 000 лева и други. Като цяло приходната и разходната част на проекта за бюджет на община Враца за 2015 година са балансирани. Групата на общинските съветници от БСП ще подкрепи бюджета на община Враца за 2015 година.